Яна Христова и Тихомир Шарков са млада двойка от София, която очаква първото си дете. По време на редовния профилактичен преглед при гинеколога, лекарят задава на 23-годишната бъдеща майка въпроси, свързани с наследствени заболявания в рода й. Яна е затруднена да отговори, тъй като е била изоставена едва на 6 годинки и познава майка си съвсем бегло, а за своя баща не знае абсолютно нищо. Откакто Яна е бремена, е твърде емоционална. Реагира на всичко най-малко. А и доктор, като я пита за баща и направо разчопли раната в душата й. Искам да й помогна по някакъв начин, но не знам как. Когато лекарката ме попита за баща ми, аз много се разстроих, тъй като израснала съм в интернат и нямам представа кой е. Когато съм се опитвала да питам майка си за него, тя нищо не ми отговаря, обаче трябва да я попитам. Знам, че ще е трудно, обаче трябва да го направя. Няколко дни по-късно младата двойка решава да посети биологичната майка на Яна с надеждата да научат истината за нейния баща. За жалост, очаква я поредното разочарование. Не съм виждала майка си повече от 5 години. Като й казах, че съм бременна, на нея влезна в едното ухо и излезна от другото. А като я попитах за баща ми, направо побесня. Ма какво става на тази жена, бе? За какво толкова много крие? Яна ли? Боже, Яна била. То ако не ми беше казала, дори нямаше да я позная. И ми казва, че е бременна отгоре на това. Просто нямам думи. И ще ме пита кой е баща и при положение много добре знае, че няма да й кажа кой е. Това си е лично моя работа и не е я вълнува. Да изчезва и изобщо не ме интересува какво се случва. След неуспешния опит на Яна да се сближи с майка си и да научи нещо повече за своя баща, младата жена се прибира вкъщи, чувствайки се напълно отчаяна. Приятелят и Тихомир се опитва да я разведри. О, много ти благодаря. И така, ти какво правиш? Разглеждаш руки, да. Подготвиш ли ти една изненада? Да. О, какви сте изненади, където ми прави Тишо? Някакви гости. Кой е поканил? Ми е до никой, наистина. Яна! Здравейте! Здравей! Аз съм Леля ти Маги. Леля Маги от Америка? Да, тук сме си. Здравей, аз съм Дани. Здравей! Това Чичо ли? Чичо ти Дани, да. Здравей! Тиша, здравей! Благодаря за страхотната изненада. Какво правите тук? Айде, Как ме влизайте. намерихте? Вече сме тук. Да. Намерихме те. Влизайте. Благодарение на твоето съкровище, наистина има страхотен Тишо. Намерил ни е във Фейсбук и ни спретна тази страхотна изненада. Оле, това е много хубаво. Много да ни разказваш. Да, но и вие, аз направо... Разбрах за всичките хубави неща около вас. Аз сега ще дойда. 2 секунди. Страхотен е. Просто е страхотен. Да, наистина, много е мил. Не го очаквахме въобще. Ние сме от съвсем скоро тук. Се върнахме. И въобще като ни казан, страхотно. Да. Разкажи ни ти, предстоят ви такива хубави неща. Бебе, сватба. Да. Много ти благодарим. Благодаря. Да, бебе, всичко е наред. Това най-важното на здраве, на всички живи здрави. А за мен няма ли? Ти си с бебе, няма с... Една чаша вино. Това е. Да, сега с сок. Нека да има контрол. Мале, не мога да повярвам. Леля Маги не съм ме виждала от когато бях на 3-4 години. Много се радвам, че е тук вече. Разкажи ми, мама, как и какво става? О, майка ми. Какво да говоря за майка ми? Знаеш, разбрах, че те е оставила в интернат. Да. И не те е търсила въобще през всичкото това време. Не ме е търсила. Да, на всичкото отгоре наскоро се присетих за баща ми. Исках да разбера кой е. Ходих, питах я. Нищо не ми казва, нямам идея. Тишо ни казва, че абсолютно нищо не ти казва. Иначе има нещо, което... Нещо крие ли от теб? Не знам, явно крие. Щом не ми казва каква е причината. Не ти дава никаква информация. Не, никаква, дори минимална. Разбираш ли нещо, от което аз да... Нищо. Нищо не казва. А това е много важно за мен. Аз трябва да знам кой ми е баща. Айде, майка ми... Знам, но за съжаление, по това време ние с нея вече не си говорихме. С Чичо ти бяхме спечелили зелени карти и заминахме за Щатите. Аз самата въобще не знаех. Сега го разбрах. Добре, не знаеш ли нещо все пак за него? Поне малко нещо, което да ни ориентира? Това, което е казвала, е, че е висок и красив. Гледайки те, наистина е бил красив. Но това няма да ти помогне. Абсолютно. Но аз съм сигурна, че каквото можем с Чичо ти ще направим и ще го откриеме. Наистина ще съм ви много благодарна и ще бъда много щастлива, ако го намеря, защото... Ще го намериш, повярвай ми, ще го намериш. Страхотна изненада. Много съм щастлива. Яна е пораснала и е станала страхотна млада дама. Ние с Дани заминахме преди години за Щатите и не съм я виждала толкова дълго време.
Направо сърцето ми се скъса, като разбрах, че сестра ми е оставила в интернат. Аз самата нямам деца и наистина не мога да я разбера. Последния път, когато видях Яна, беше едно малко момиченце, само на няколко годинки. Много се радвам, че я виждам. Тя е пораснала толкова много, станала е жена, бременна, чудесна, невероятно щастие. Много се радвам, че я виждам. Няколко дни по-късно на лелята на Яна и хрумва идеята, че за да открият бащата на младата жена, могат да се обърнат с апел към медиите. Столично радио се заинтригува от историята на момичето и отправя покана към младата жена да поговорят с нея пред слушателите. Като сте готови, кажете. Мен ми е малко притеснено. Няма какво да се притесняваш, просто ще си поговорим спокойно. И аз съм тук спокойно. Тя е тук, ако има нещо, ще помагаме, ако запецнеш. Така че няма какво да се притеснявате. Като сте готови, слагайте слушалките и... Запознахте се с историята. Да, горе-долу знаем в общи линии за какво става въпрос. Наистина да успеем нещо да направим. Надяваме се и ние. Готови ли сте? Да. Здравейте, скъпи слушатели! Вие отново сте с най-маняшката радиостанция. Аз съм Валентина. Тук при мен са две очарователни дами. Яна и Маги. Яна, тя на 23 години, израснала е в интернати и много иска да намери своя биологичен баща. Ами, преди няколко дни Яна ни изпрати така доста емоционален имейл, на който всички от редакцията откликнахме, включително даже нашата шефка се разплака. И решихме да помогнем с каквото можем. Поканихме ги в студиото, надяваме се да сме помогнали. Все пак човек трябва да знае кой е неговият баща. Маги, нали мога да те наричам така? Разбира се. Отлично. Би ли ни разказала къде е живяла сестра ти по-рано? Може би някой ще си спомни за нея. Здравейте на всички. Това е нашата цел в момента, да наистина да чуят хората, които са живяли по това време и познават Стефка. Моята сестра е живяла в Ботевград по това време. Работила е в един магазин, била е млада, на около 19 години. Много съм доволна, че от радиото се съгласиха да ни съдействат. Наистина това може би е единствения начин да стигнем до бащата на Яна, след като Стефка не иска да ни съдейства. Тя беше запомняща се личност, атрактивна. Надявам се наистина някой да я препознае и да ни помогне и да успеем да открием бащата на Яна. Яна, ако искаш, можеш да подправиш апел към нашите слушатели. Ами, моля ви, ако някой познава майка ми Стефка, както каза леля ми, и е запознат до някъде с нейната история, все пак да се обърне към вас и ако има някаква информация, да може да намеря баща си. Да стигнем до него. Да. Добре. Скъпи слушатели, ако някой от вас е припознал, може да ни намери в студиото или да се обади да изпрати имейл или писмо, ние ще го препратим към Яна. Ще се радваме много, ако все пак получим някаква информация. Добре, много ви благодаря за това, че ни гостувахте. Лек ден ви пожелавам. Благодарим и ние. А на вас, скъпи слушатели, останете с хитовете. Надявам се повече хора да чуят нашата история и в крайна сметка някой да се свърже с нас и да разбера най-накрая кой е баща ми. Изминала е почти седмица от апела на Яна по радиостанцията, а оттам все още не са им се обадили. Яна обаче не губи надежда и все още се надява, че на предстоящата си сватба ще бъде придружена от своя истински баща. Здравейте! Здрасти! Връщам се от радиото и нося бащи в плик. Оля, наистина ли? И от този плик трябва да Супер, значи има резултат. Оля, хайде да ги прегледаме. Много се радвам, че наистина има страхотен ефект това, което направихме с Яна. И се надявам някой от тези хора наистина да познава Стефка и Яна да успее да открие баща си. Вижте. Твоя баща. Казвам се Кристиян Знахаров. Много е възможно да съм твой баща. Преди 23 години излизах с едно момиче, което по твоето описание много прилича на майка ти. Тя е живяла на главната улица. Имаш ли някакъв спомен? Там живееше тогава по това време. Звъни направо на... Котката й се казвала Духи. Духи, това ми е много Майка ти познато. имаше котка и точно така се казваше. Оле, да, оставила е телефон. Дали да се обадя? Звъни веднага, да, абсолютно. Истина много съвпадения. Съвпаденията са наистина много, но нека да се видиш по-добре с него, за да преценим ситуацията. Ако дигне. Ало, здравейте! Кристиян Знахаров търся. Обажда се Яна Христова. Преди няколко дни бях в радиото с апел към всички, че търся баща си. Ако получила съм от вас писмо, в което има доста съвпадения.
Ами, Да, чувам ви, извинете, малко прекъсна нещо. няма проблем. Ами, може ли да се видим и кога? Ама разбира се, не, аз наистина ви го пратих, защото преди години имах среща с така 6-7 месеца бях с майка ви и възможно е, нали, аз да съм баща ви, но то не е за по телефона. Ако Да, разбира се. Ами, хайде още утре, възможно ли е? Ами, възможно е, само че проблема аз съм в Ботевград, така че Ами, ако може на едно СМС да ми пратите само адрес. Хайде ще ви пратя адрес, на мой ресторант в София, понеже имам доста работа и няма как да се срещнем другаде, направо там да дойдете. Аз още утре ще дойда. И ще видим. Оле, да, супер. Веднага ви го пращам на СМС. Да, много ви благодаря. Много ти благодаря. И аз, приятен ден и до утре. Приятен ден. Хайде. Оле, представете ли се? Ето. Той човек звучеше много мило по телефона. Направо много съм развълнувана, нямам търпение да дойде утре. Ако това наистина се окаже моя баща, ще бъде уникално. Най-после ще съм го намерила. На следващия ден Яна тръпне в очакване на срещата със своя евентуален баща. За да е по-спокойна по време на срещата, тя е помолила и своя годеник да остане при нея. Здравейте. Здравейте. Търся Яна. Да, здравейте, аз съм Кристиян. Много ми Вие ли приятно. сте Кристиян? Да, вчера с вас се разговаряхте и се уточнихме да се видим. Човека, Във връзка с това да отговора на това нещо. Знам, заповядайте. Може ли? Да, много се малко се извинявам тук Ама не се притеснете, моля ви се. Аз ще оправя нещата. Да, той ще ги дигне. Значи така, както се разбрахме, аз веднага дойдох. Да. Нали? Да, Просто разбира исках се. да ви видя на всяка цена, нали, на това, което говорихме. Вие като ме изненадахте малко Много се радвам наистина, че дойдохте. Еми, естествено, за как ни радостта е взаимна. Чух апела на Яна по радиото и реших да видя за какво става въпрос. Значи, съвпаденията са страшно много. На времето познавах една Стевка, бях гадже с нея 6-7 месеца. След това вляза в казармата и оттам ни вест, ни кос. След това от нея, така и ме напусна, нито ми писа, нито нищо. Не е лошо да дойда да видя наистина за какво става въпрос. Яна! Чакай, бе. Какво правиш тук? Ти луда ли си, бе? Как може да ме излагаш ти, бе? Ти по медии, и по радио, и по фейсове да ми търсиш баща си. Не те ли е срам, бе? По пазара на резил съм станала, бе. Ти нормално си да идваш да крещиш Ти чрез фейса си търсиш Чакай, баща си. Ти нормално не се бъркаш, ти не се бъркаш. Яна, да крещиш, тук ще креща, бе, как няма да крещя? Твоето и чудо, бе. Ти ненормална ли си? Да, ненормална съм. Ненормална ли си? Да ми казваш кой е баща ми? Да, няма да ти кажа кой е баща ти, разбира Стевки, се. това ти ли си? Кристияне, ти пък какво правиш тук, бе? Какво правя? Това е Това ли е баща ми? Отговори ми, това ли е Това е баща ти, да. Доволна ли си? Аз съм баща. Доволна ли си? Как ти, бе? Толкова много време. Защо Не ме Ти не се бъркай, нормално ли си да решаваме? Това момиче, за което предполагам, че ви е дъщеря, ти не си ми казал. Не, защо трябва да ти кажа? Нито на тебе, нито на нея. Така си замина, да ме остави, те нищо не каза, не си ми казал Бъдете нищо. щастливи. Не знам, в цялата история има нещо криво. Нищо, че тя потвърди факта, че той е баща й. Имам няколко въпроса, защо са разделили при толкова време и защо тя е оставила Яна в интерната. Няколко дни по-късно Яна кани на вечеря любимата си леля Маги. Годеникът й обаче изглежда кисел и бъдещата майка се опитва да разбере каква е причината. Ти ще какво става? Какво ти е? Така, не знам. Има нещо, Тази кажи. история с Кристиян въобще нека си не ми е реална. Пак ли почваш с това? Моля те. Какво значи не си не е реална? приличате. Не си приличаме. Те То не е много задължително. родители, да, не си приличат с децата им, ама... Аз го усещам, бе, хора, наистина. Усещаш го, защото го търсиш и го искаш да го има. Глупости. Добре. Абсолютно. Това е усещане. Искате ли да направим един тест за бащинство? Ма какъв те ще правим за бащинство покрай всички тия разходи? Ресторанта знаеш, че няма така работа и в че- момента. И сега тестове да се Яна, занимаваме. между другото, аз също имам някакви съмнения и предпочитам да свършиме с тези неща, които си преживяла и наистина да сме сигурни, че това е баща ти. Така че аз ще поема теста, не се притеснявай, чули? Добре, хубаво. Съгласна съм ти, че това е страхотна идея. Ми да, само така мога да разберем кой е бащ. Някой извини. Тишо, като разбра, че Кристиян може да е мой баща и направо вечерта ме направи за 2 стотинки с неговите съмнения. Това е ужас. Направо ми писна.
Татко? О, здрасти, Янче. Здрасти, ма какво става? Какви сте? Какво да ти кажа? Изчакай, нещо остава това. Голям проблем стана, значи в Ботевград, в апартамента, като се спука една тръба и като стана се наводни всичко. Влизи да влиза, ама не, не чакай, стой на и врата. проблем. Не, аз ще влеза, ама и един голям проблем и застрахователите казаха, че трябва да дойда в София и аз няма как да остана вкъщи. Запазвал съм си един хотел, ама чак в 6 часа ще дойда да видя да те видя само. Само ще ви видя на това нещо и няма въобще да остана. Не моля се, да те видя само как се. Моля ти се, не. Няма да ви притеснявам, благодаря ти, но само да те видя. Значи голяма, направо голям проблем с това и не знам просто как ще се оправяме. Какви сте глупости? Баща ми да ходи на хотел, при положение, че имаме цял апартамент. Остава тук и точка. Случи ми се голяма неприятност. Земята ми се спука тръбата в апартамента в Ботевград. Дали си е стар блока. Отида да видя за застраховка да взема. Те застрахователите казаха, трябва да отидеш в София. Както е обещала, в следващите няколко дни Миглена урежда да направи тест за бащинство в една от водещите лаборатории у нас. Въоръжен с предоставените му от щедрата леля материали, Тихомир отива в ресторанта на бъдещата си съпруга, за да вземе необходимите проби. Здраво. Здрасти, бе, Тише. Какво правиш? Какво става? Къде се ходиш така? Къде се разнасяш? Ходих да взема едни неща. Добре, че лелята на Яна се съгласи да вземе тестовете и да направим тест за бащинство. Да видим Кристиян дали наистина е нейния баща. Носа тест. Какво носиш? Тест за бащинство. За пък къде ти го роди главата? Къде го много неща ми ражда главата. Ето го теста. Ама добре, ние сме си сигурни, просто това чувстваме го, а ти сега тук ще трябва да се доказваме на това. Това е начинът за да разберем дали ти си истинския баща. Какви сте тестове? Откъде го измислиха това Тихомир и леля ми? Направо нямам думи. Силно се надявам Кристиян да не се обиди. Отвори уста. Така. Добре, айде, ще се навиме и за този случай. Айде. Тихомире, ти си параноичен. Така. Параноичен, параноичен, да. Аз ще ви веря в това, което вие чувствате. И сега ще ги правиш тия клечки тук? Тя клечки ще ги отнеса там, където трябва и ще разберем наистина ти дали си баща. И всякво, след 1-2 седмици ще излезнат тестовете и на ново напрежение. Ама нищо. Направо нямам търпение да излезне резултата и да натрия носа на Тихомир. Да види той, че Кристиян ми е баща. Няколко часа по-късно Яна, Кристиян и Тихомир са затворили ресторанта и уморени се прибират вкъщи. На вратата обаче ги очаква непознато младо момиче. Здравейте, вие коя сте? Търся Яна Христова. Яна? Да, аз съм. Приятно ми, аз съм Анелия. Защо търсите? Анелия, не ви познавам. Аз съм твоя сестра. Чакай се. Откъде го реши, че ти Моя си сестра? Да, Стефка е нейна майка, нали така? Браво на тази Стефчето, бе. Какви изненади предлага. Ма така като ги погледне, човек май си поприличват. Има нещо общо. Ма как ме намери въобще? Смисъл, как? Сега се окаже, че това е бълдъза. Бълдъзата. Кой има бълдъза? Реших да дойда да те видя. Защото чух по радиото, че си търсиш роднините. Боже Господи, винаги съм знаела, че имам сестра. Направо, майка ми никога не ми е давала да се срещам с нея, а сега вече я познавам и това е супер. Аз съм направо на седмото небе от щастие. Добре, как дойде до тук? Смисъл, майка, знае ли, че си тук? Не знае и по-добре и да не разбира. Ама как така? Тя 100% се притеснява все пак. Нека се притеснява, аз това нищо не си казала и ако разбере пък, че при мен си идвала, сигурно няма да е много... Ма нека. Това като се разозли, брат, че става мазал. Винаги съм искала да се запозная с сестра ми. Най-накрая събрах смелост и кораж, отидох до тях. Намерих и адреса във Фейсбук и в крайна сметка запознах се с нея и съм на върха на щастието. И сега ще закараме и те дни ще се чуем, ще се видим и ще говорим надълго и на широко, направо много се радвам. Проблема тъща ще имаше. Айде, аз ще туширам. Като ме видим, няма страшно. Та Стефка не спря да ме изненадва. Не стига, че за толкова време не ми каза даже, че имам дъщеря. Сега и още едно дете има. Даже тия деца не се и познават. Това не мога да си го обясня как може да се допусне. Това е майка и не мога да го разбера това нещо. 20 минути по-късно двете полусестри и Кристиян пристигат пред дома на Стефка. Тя очевидно никак не е очарована от срещата си с тях. Лудя! Влизай! Не, няма да Няма да кой държа, бе! Влизай! Не ме дърпати, добре ли си, бе? Ма не съм ме извикала, тя дойде да се запознае с мен, ма не съм ме извикала! Да побелея тук! Ма спрете се! Добре, не
малко по-спокойно обяснете. Ама какво Кристияна, ти този човек си, бе, как може толкова години ти да не ми кажеш, че си мила дъщеряваш? Анелия, по принцип, е разумно момиче. Как може цял ден звъня и по телефона, изключен. Нито ми се обажда, нито дига. Бясна съм. Просто съм бясна. Направо не знам. И Яна. Какво прави тя с Яна? Какво правят? Казах и кой е баща й. Стига да спрат вече, да ме притесняват. Кристиян, какво ме е дошъл па това муклю тук? Какво иска от мене? Да си гледат работата. Омръзна ми. До кога вече ще бъде така? Живейте си, бе! Ми развалям спокойствието тук. Този човек, що за жена трябва да си ходим, няма да се занимаваме с... Анакондо! Добре, че не съм се оженил на времето за нея. Не мога да разбера защо майка ми се държи по този начин. Какво толкова съм ми направила? Ма дори да съм ми направила нещо, все пак била съм малка. Не може ли да ми прости, просто да бъдем едно нормално семейство? Заобиколена от най-близките си хора, през последната седмица бъдещата майка се чувства щастлива и обичана. Но ето, че настъпва денят Хикс. Тишко, здрасти, бе! Ела да виж тук какво си разглеждаме специалиците. Какво носиш? Носа ДНК тестовете. Тестовете в крайна сметка са тук и сега ще разберем дали Кристиян и Яна са баща и дъщеря. Дай, аз като най-такова, аз да го погледна да видя. Той е безлично да го чета, ама все пак, я чакай да вдигна два очилата, че стана възраст вече, почнах да гледам без очила. Честно казано, малко ми е притеснено заради този тест. Ма не, какво да се притеснявам? Аз съм сигурна, че Кристиян ми е баща. Какво става? Става това, че не си ми дъщеря и аз не съм твой баща. Ма, стига бе, не се възикай с това. Няма, виж и ти, дай да видя, не, стига. Не, това все си мисли, че тя ми е дъщеря. А този тест какво доказа? Доказа, че не ми е дъщеря. Все едно някой ми отне нещо от мене. Толкова се сближихме с нея. Ама тази Стевка, тя е за убиване направо. Няма да оставя тази работа така. Казвам, ви ме писана ми да ме лъжат. Къде тръгваш? Къде? Питаме нея как можа да ни излъже. Значи това на нищо не прилича. Направо не мога да повярвам там. Майка ми може ли да ме лъже така, бе? Направо, сега отивам и ще й разкатая фамилията. След този разстройващ обрат в живота на Яна, тя и годеникът й отиват в дома на Стевка, за да поискат обяснение за поредната лъжа. Здрасти, Како. Здравей. Как си? Добре, искам да поговоря с майка. Решихме да оставим Кристиян в колата, защото сметнахме, че е по-добре. Беше бесен и ако се беше качил, не знам направо какво щеше да стане. Здравей, майко. Яна, какво правиш тук? Какво си искам? Идвам, за да ми дадеш обяснение за пореден път. Защо ме излага, че Кристиян е мой баща? Не са, аз съм те излъгала. Излъгам естествено. Нали искаше баща, намери го. Какво значи искаше баща? Получих резултатите от ДНК теста и те са отрицателни. Отрицателни? Да, отрицателни са. Това е баща ти. Леле, тая майка ми не знам вече какво прихваща. Аз знам кой е баща ми, а Яна си няма и понятие кой е. Излага я, че Кристиян е бил баща им, а не е той. Чупендар, айде! Не я питам, само не ме докосвай. Не ме гони, Не се тръща, Не ме докосвай, ти казах, бе. нормална, бе. Айде, изчезвайте! Само ти казах, не ме докосвай. Всички се оплакват от тъщите. Моята тъща е направо тъща на тъщите. Просто никой не може да надмине. Страшна жена, човек. На следващия ден Яна все още е в плен на отрицателните емоции. За да я разсее, Леля и Миглена е купила бебешко креватче, което сега Яна, Кристиян и Миглена сглобяват заедно. Страшно съм щастлив. Няма защо, не да разбираш ли. Това креватча штрак на нещо. Кой пък се... Тихомирчо, айде да ме случай, ако говориш тук. Айде, че не може да се преборим с това креватче. Нещо има явно дефектно. Аз ти звъна цяла сутрин. Ти въобще не ми дигаш телефона. Къде ходиш, бе, човек? Какво става и какво влизаш така, тряскаш, върти, комани блъскаш? на Паша, това правя цял ден. Ще кажа, аз на къде ходих цяла сутрин. Ходих до Ботевград да видя как протича ремонта на апартамента на Кристиян. Оказа се пълна пародия, продал го преди 10 години. Ще видим какво ще обяснява сега. Ма чакай малко. Значи няма никакво наводнение, така ли? Това ли ми казваш? Да, няма никакво наводнение. По-сухо от Сахара. Чакай, там не съществува. Аз не казах цялата истина. Наистина имах апартамент в Ботевград преди 10 години. Го продавах. Имах апартамент в Ботевград. Ходих преди 10 години.
Съжалявам, че така се случи с цялата тази ситуация. Наистина преди 10 години продадах апартамента, като реших, че ще направя собствен бизнес в Малта. Вземах едно игрище за мини-голф, но бизнесът не потръгна и фалирах много бързо, поради което се наложи да се прибера обратно тук. След като чух цялата нейното послание, откликнах. Приех и като собствена дъщеря, в крайна сметка, макар че се оказа, че наистина не съм неин баща. Тайно се надявах наистина да съм неин баща, но съжалявам просто, че се случи така. Ма не ме интересува! Не ме интересува какво си помислил. Съжалявам. Ставай, събирай си нещата и се махай. Сериозно, аз Съжалявам просто, наистина, аз нямам ти доверие. Абсолютно, даваш ли си сметка на това причиняваш неговото състояние? Просто ставай и се смахай. Съжалявам просто, наистина. Ставай и се смахай. Абсолютно. И Яна. Съжалявам много. Спокойно, моля те. И какво? Оказа се, че абсолютно цялата история е измислена. Поредния лъжец и използвач. Писна ми абсолютно всички да ме лъжат, бе. Затова ли съм създадена аз? Абсолютно всеки да ме лъже. Седмица след като е разкрит, Кристиан изпраща трогателно писмо до Яна, в което й разказва за действителния си живот и искрено я моли да му прости. Бъдещата майка иска да остави тази част от живота си в миналото и да върви напред. По тази причина търси подкрепата на своята полусестра. Ти как си? Нормално, какво да ти кажа. Историята там с Кристиан, знаеш за какво става въпрос. Аз се оказа, че измамахме всичкото отгоре. Много се радвам, че така се сближихме с сестра ми. Сега поне мога да изподелям доста неща на нея. Надявам се само да няма проблеми с майка ми, защото все пак познаваме много добре и може да бъде ужасен човек. Я виж кой е там. Това знаеш ли кой е? Не. Това са Леля и Чичо от Америка. Здравейте! Привет, здравейте! Как сте? На разход? Много се радвам да ви време видя. и аз. Страхотно. Това хубава среща. Между другото, знаете ли кой е това? Кой? Това е Анелия, сестра ми. Анелия! Ах, леле! Напоследък много почнах да споделям на сестра ми за Чичо ми и Леля ми и трябваше да ги запозная. Нямаше как. То малко изглеждаше случайна среща, ама не беше много така. Ма прекрасни сте и двете. Искате ли да ни разкажете малко повече за най-ново кафенце? Имате ли време? Естествено. Да, ние сме на разходка, така че... Чудесно. Да, има време, естествено. Да полем тая приятна изненада. Направо е страхотно. Аз червя. Тръгваме. Сладки, прекрасни. Невероятна изненада. Много съм щастлива. Сестра ми има наистина прекрасни деца. Просто много ме яд, че толкова дълго време не съм могла да им се насладя и да им се радвам. Това, което наистина не мога да я отрека, е, че е създала две прекрасни дъщери. Ще се радвам да бъда възможно повече време с тях. Анелия прекарва целия следобед в приятната компания на своите роднини. След като са се разделили, тя гори от нетърпение да научи още нещо за тях. Затова отива на пазара, където работи майка й. Да поговоря с теб, не, просто искам да те видя и да поговорим за нещо. Запознах се с един човек днес. С сестра ти, Леля Миглена. Миглена? Да. Тя нали е в Америка? Вече не, върнали са се. И не ми се е обадила. Дойдох при майка ми, за да разбера тя какво против има Леля Миглена. Защото тя е много приятен и лъчезарен човек. Искам да разбера за какво става въпрос. Защо толкова я мразиш? Мразя. Защо? Много е мразя. Ма кажи ми защо? Защото е мръсница. Какво толкова е направила? Защото ми отне човека, когато бях безумно влюбена. Затова. Запознах ги на един купон и какво се случи? Зареби го и тръгна той с нея. И какво сега? Миглена се е върнала от Америка и дори един телефон не звънна. Не искам да я виждам повече. Много добре знаеше, че съм влюбена в Дани. И какво? Запознах ги на един купон и тя ми го отне зад гърба. А имало ли е нещо общо между вас? Каквото е имало. Всичко вече е минало. Добре, кажи ми, аз искам да разбера. Това е повече. Не ме връщай, не искам да говоря на тази тема. Не, мен ме интересува и искам да разбера. Това е моето момиче, край. От днешния разговор с майка ми разбрах, че тя имала нещо общо с Чичо Дани преди време. И ме навява на мисълта, че Яна може да е негова дъщеря. Нищо, аз ще отида, ще поговоря с нея и ще видим какво се случва. На следващия ден Анелия успява да убеди своята полусестра, че именно Чичо им Дани е възможният кандидат за неин баща. Яна приема подозренията й за основателни. Затова двете отиват при леля си, за да поговорят. Сестра ми е говорила с майка ми. Да го кажем направо, мама ми каза, че сте имали нещо общо преди време.
И не знам какво е точно и предполагам, че може ти да си бащата на Яна. Това са пълни глупости. Как ви хрумват такива неща? Вие чувате ли си изобщо какво говорите? Ама вие сте имали някакви отношения. Вие представете ли си Чичо ми да ми е баща? Виж какво, аз не съм твой баща и няма как да бъда. С една целувка не стават деца. Целувка? Да. Такова нещо не си една целувка? Сега целувка. Това е моята сестра. Що ме имало целувката, може да има и нещо друго. Не, нищо не има. Как да Ти бъдем даваш ли си сигурни? сметка колко е сериозно това? Кое е сериозно, бе, Меги? Никога не си ми казал, че си имал нещо Не с съм ти сестра казал, ако ми. бях ти казал какво щеше да се случи. Просто това, което в момента съществува, нямаше Със да... сигурно си имал нещо, Леля ми е тук и ти не искаш да си признаеш. Абе, вие не сте Кажи ми, добре, ако ти си мой баща, аз трябва да знам. Разбирате ли, от колко време търся баща си? И съм бременна. Ако има нещо между вас, наистина трябва да кажеш сега. Меги, нищо няма. Ти даваш си сметка, че това е толкова години живот. Това е толкова години любов. Да, при това положение обаче не е така. Кое не е така? Как да ти имам доверие, като ти ми каза, че не е имало нищо Абе, вие не между сте вас? добре, бе. И аз сега да седа срещу истинския ми баща и да не знам и той да не иска да си признае. Аз не съм твой баща. Единственият вариант да го докажеш е Как искате да го докажа? Тест. Да направим тест. Абе, вие давате ли си сметка за какви пари става въпрос, бе? Тези пари да не се купаят на заедно. столицата. Ако искаш да бъдеш с мен от тук нататък и да продължи нашия съвместен живот, това трябва да се направи. Ясно ли е? Добре. Мир да има. Трябва да призная, че логиката на децата е безупречна. Но няма как аз да съм бащата. Но щом толкова настояват, ще направим тъпия тест. 3 дни по-късно тестът е пристигнал и Яна и Даниел вече могат да вземат пробите. За да бъде честно всичко, на срещата са поканени и Лели и Миглена и нейната полусестра Анелия. Трябва ли да чакаме Нели, верно? Ами, трябва, но тя трябваше да е тук вече, между другото, ама... Не знам какво става. Мен е много напрегнато, бе. Хора, ето я. Здравейте. Няма да повярвате какво ще ви кажа. Намерих дневника на майка ни. Я да видя. Пише доста интересни неща, които предполагам искате да чуете. Има ли нещо? Да видим. Да. Пише ли нещо за бащата на Яна? Слушайте, днес казах на Добри, че съм бременна. Добри? Знам, че не е хубаво да се ровиш в чужди вещи, но исках да намеря някаква информация за бащата на Яна. Ти знаеш нещо по въпроса? Тя тогава имаше толкова много приятели. Добри, обаче добри. Добри. Той е ваш братовчет. Братовчет? Какво? Братовчет и Добри. Ето тук го пише черно на бяло. Добри, той беше и на сватбата ни. Ето, прочети, тук го пише черно на бяло. Няма по-щастен човек от мене в момента. Но всичко си пише в дневника. Ясно е. Защо сестра ми е крила толкова време кой е бащата на Яна. Не мога да повярвам. Братовчет ми е баща на детето й. Но поне се разбра кой е. Аз ще й помогна със сигурност, защото се сещам къде живееше и съм спокойна, че Дани не е бащата. Боже мой. Разбрахме поне кой е баща ти. Да, поне вече мистерията се разбули. Аз нали ви казах? Сега остава да го намерим. Аз знам къде живееше. Ако не е на друго място, можем да отидем и ще го намерим спокойно. Ще говорим с него. Той знае дори. Тая жена. Браво, Нели. Как го изрови? Страхотно. Ами, разрових се в нейните вещи в гардероба. Беше в една стара кутия от обувки. И отгоре сигурно имаше 2-3 кашона, други вещи. И ето от една случайност, какво стана? Отровени в кашоните. Поне открихме кой. Да, поне вече се разбули тая мистерия. Отпадна ли от защото вече... Отпадна, нали? Това не е най-важното. Чичо, все пак беше важно, разбираш. Да, обаче много неприятно, когато обвинявате някого. Честно казано, радвам се, че поне не съм се родила с 6 крака или 3 очи. Какви сте кръвосмешения, какво е това нещо, бе? Ама хубавото е, че поне разбрах най-накрая кой е баща ми. Ден по-късно Яна отива при предполагаемия си баща заедно с леля си Миглена. Яна е изключително развълнувана и нервна от предстоящата среща. Добър ден! Добър ден! Търсиме Добри? Аз съм. Добри, здравей! Маги съм аз. О, Маги! Радвам се да се видим. Къде се загуби толкова дълго време? Бяхме малко по щатите. И така, да видим друг свят. Сега сме си тук обаче. Радвам се и аз да те видя след толкова години. Също. Какво чест и почитание, че толкова дълго време сме се виждали? Искам да те запозная с една прекрасна млада дама. Това е Яна. Здравейте, аз съм Яна. Дъщерята на Стефка. На Стефка? Сестра ми. Сериозно? Да. Говорихме с Стефка и тя ни каза, че преди години
сте имали любовна авантюра и ти имаш дъщеря. Знаех си, че Стефка няма да ни каже нищо, затова трябваше да блафирам Добри и да му кажа, че сестра ми казала всичко. Наистина, много искам да си поговорим. Много искам да ми разкажете. Искам да знам повече за баща си. Тя има нужда от теб, от опората ти. Има нужда от баща и от дядо все пак. Така, разбирам те, но... Хайде, дайте ми отсрочка във времето, аз да намеря малко свободно време. Ще се видим някъде, ще поседнем. Да, аз съм бащата на Яна. При първа възможност ще се върнем, ще се видим. Трябва да поговорим, все пак сме баща и дъщеря. Да, разбирам те, право си. За това разчитам на теб, Добри. Да. Благодаря ти и разчитам на това наистина да се обадиш в най-скоро време. Моля ви, обадете и да ми й дадеш отговорите, от които има нужда. С него няма удоволствие. Мога ли да имам доверие? Разбира се, да. Благодаря ти, Добри. Мина точно както очаквах. Все пак толкова много време е минало. Не съм очаквала да ми се метне на врата и да ми се зарадва още от първия път. Ама каза, че ще се обади. Аз силно се надявам. Все пак най-после намерих баща си. На Яна са и нужни цели 2 седмици, за да проумее случващото се през последните дни. За съжаление, все още не е успяла да се срещне с баща си, а когато го търси, той не й отговаря. В този объркан за нея момент, тя получава изненадващо обаждане от майка си, която й предлага да се видят. Здравей, майко! Искала си да говорим. Яна, здравей. Вади ми се. Да. Ела да си отдръпнем, да ни слушат хората. Ето тук съм. Добре, за какво искаш да говорим? Май, кажи. Разбрах, че си знаеш вече за баща ти. Знам, да. Предполагам, че няма да ми кажеш откъде, кой ти е казал. Няма да ти кажа. Ти толкова години каза ли ми кой ми е баща и... Нямаше начин, майко. Как да ти кажа? Времената бяха други. Няма да ме разбереш. Ма какво да те, за кое да те разбера? Няма времена? да ме разбереш. И какво? Времената били различни. И какво му е различното? Имаш дете, го оставаш в интернат и се оправдаваш с времената. Това е абсурдно, бе. Имам майка и баща живи и да расна в интернати. Ти знаеш ли какво щеше да се случи? Все пак той ми беше братовчет, бе, мамо. Щеше да има война в семейството. Това беше нещо, някакво безумие. И това безумие е по-важно от... За теб беше по-добро. Това беше най-добрият вариант. Кое е по-добро, бе, да нямам майка и баща и да бъда в интернат ли, бе? Това ли е по-добро? Ти чуваш ли се какво ми говориш? Това и приятеля ми беше един алкохолик, който само ме биеше, пиеше. Не беше добър вариант ти да си при нас. Какво щеше да стане от теб? Ма за добре, защо не го изгони него? Защо ми остави мен? Ти осъзнаваш ли? Изгони го, в крайна сметка, накрая не издържах. Въобще... Но нямах очи да дойда да те прибера. Аз това исках. Да имам майка. Много съм виновна, знам. Как да обясня на Яна? Че времената бяха тогава други. За нея най-доброто решение беше да бъде в интернат. Опитай се да ме простиш, моля те. Не знам, аз много ми е рано, наистина. Ще помисля, ама... Не знам, наистина, не знам какво да ти кажа. Точно в този момент не знам. Това, което направих с Яна, е ужасно и непростимо. Не очаквам да ми прости. Но все пак трябва да знае, че има майка. От сега нататък винаги ще бъда до нея, когато има нужда. Изминала е още една седмица, а бащата на Яна все още не я е потърсил. Нито е разговарял с нея по телефона. Бъдещата майка вече си мисли, че той умишлено я отбягва, както през всичките тези години, когато най-неочаквано той се появява на прага на малкото й заведение. Яна. Здравей! Здравей! Радвам се да те видя. Аз... Как си? Какво правиш сега? Как бях се отчаяла от толкова време мина, мислих си, че въобще няма да дойдеш или да се обадиш поне. Глупости, изобщо не трябва да се отчаваш. Не дай така. Така и така си тук. Заповядай се, ни да поговорим поне. Благодаря ти много. Искам да чуя от теб версията за всичко случило се, защото знам само майка ми, пък вече на нея нямам абсолютно никакво доверие, честно казвам. Да, разбира се, в правото си да знаеш истината, но как да ти кажа сега, версията е просто това време на Икея бяха малко по-странни времената и знаеш. Времената били такива. Какви сте обяснения, бе, и той и майка ми? Все едно това е някакво оправдание. Си оставиш детето.
По това Добре, време кажи. имах връзка с майка ти и чаках второто си дете. Какво? Ти имаш 2 деца? Да. И аз не знам. Леле, аз сигурно след още няколко дена мога да си намеря още роднини, за които не знам. Леле, това направо... Ужас. Не знам какво да ти кажа. Аз тези дни, между другото, се омъжвам. Браво. Така че, да, ако искаш ела на сватбата. Крайна сметка... Благодаря ти с най-голямо удоволствие. Поне вече знам кой е баща ми. Мале, направо съм потресена. Като си гледам роднините, вече се замислям дали ти въобще ще иска да се ожени за мен. Надявам се не се разсърди, че поканих баща си на сватбата. 2 месеца по-късно Яна и Тихомир най-накрая сключват брак. Щастливи и тръпнещи в очакване на появата на първото си дете, младата двойка празнува в съвсем тесен семейен кръг. Това за мен и Тишо е най-щастливия ден в живота ни. Обявихме пред всички колко много се обичаме, ама като че ли в тълпата видях и майка ми. Какво прави тя тук? Аз не съм ме канила. Аз, между другото, искам да вдигна тост за това, че срещнах най-прекрасния човек в живота си, който винаги е до мен и ще продължава да бъде. Изключително съм щастлива, че абсолютно всички сте тук и уважихте този прекрасен момент. Много ви благодаря и на здраве! Страхотно на здраве! Живи здраве! Много да се обичате! Много щастие! Дайте да добре на шаша. Здраве! Здраве! На здраве! Яна е прекрасен човек. Нямам търпение всеки един ден до края на живота си да прекараме заедно. Искам да помоля за малко внимание. Аз така неканена съм се появила тук. Искам да измоля прошка от моето дете, защото това, което допуснах да се случи с нея, просто наистина е непростимо. Не знам дали тя ще може въобще някога да ми прости за това, което направих. Че допуснах тя да израсне по тези домове, без никакво внимание и любов от моя страна. Моля те, майче, да ми простиш. Искам от сега нататък абсолютно винаги за всичко да разчиташ на мен. Това, което извърших спрямо Яна, непростимо е. Просто е непростимо. Много се надявам Яна някога да ми прости и се надявам, че този ден ще бъде едно ново начало. Да бъдем едно нормално семейство, да заживеем заедно, да се обичаме и да наваксаме всичко, което сме пропуснали през тези години. Заповядай, миличка. Ако намериш си ли, прости ми, моля те. Майко, благодаря, нямаше нужда, наистина. Прощавам ти, разбира се, че ти прощавам. Как няма да ти простя? Милото ми детенце. Искам да си до мен. Ще бъда, миличка. Ще отгледаме заедно внучето ми. Много ти благодаря. Ще бъдем заедно. Много ти благодаря, наистина. Оценявам го. Нямаше как да не кажа на сестра ми къде е сватбата. Наистина аз си казах и въобще не съжалявам за това. Това е най-прекрасният ден на Яна. Трябваше да се видят, трябваше наистина да се съберат и всичко да продължи като по вода. Надявам се наистина да сме заедно от тук нататък. Супер щастлива съм. Сега е време за първия танц. Хайде! Яна, какво става? Май ми изтекаха водите. Една дълбоко пазена тайна съсипва детството на Яна и почти погубва връзката между дете и родител. След много превратности и затруднения, тя все пак успява да разбули тайната на своя баща и дори намира сили да му прости. Сега всички те, майка, баща и дъщеря, вече могат открито да се гледат в очите, защото знаят, че истината, макар и горчива, е най-добре да не бъде премълчавана.